Здравейте, потребители на YouTube! Днес ще ви покажа как да си направите кучешка къща и да дадете име на своето куче. Ще ви трябват дъбови дъски, дъбова дървесина, дъбови стъпала, ограда, табела и порта. Сега взимате дървесината, после дъбовите дъски, правите така, дървесината. Другата страна също. Нареждате оградата. Това е портичката. Сега покривът. Ето така. Извинявам се, много ми лаги. Ето така. И това е. Слагате тук табелката и пишете името на кучето си. Готово. Сега ще ви покажа как да направите име на кучето си. Взимате наковалня и я поставяте. След това взимате едно яйце на вълк. Където пише размножител на вълк, го изтривате и пишете името на кучето, както искате да ви се казва, и го взимате. Извинявам се отново за лага. Поставяте кучето и, както виждате, вече има име. Но само когато сте сложили мерника си на него, когато го махнете, то няма име. И готово, сега ще го притомим. И ще си го вкараме в колипката. Влезе вътре. И... айде, не ме се гони. Това беше от мен, дано съм ви помогнал. Довиждане.